Здравейте, мали хора! Вчера снимахме и днеска че снимаме. Мисля, че правим едно също, но все пак не е така. Днеска ще гледаме страшни неща. Ако са някъде на 5 години или някъде на 6 или нещо такова, не гледайте, защото е забранено. Няма да може да ходите да пикайте сами, даже да ходите до кенефа сами. Мамо и тей. Вчера се обаждахме на страшни номера. Гледахме страшни номера, които те се обаждаха. Сега гледаме страшни филмчета. Само са по-големи даваме някъде на 12, на 10 и на 9 и на 8. И всичко даваме, само че не е на първи клас, не е на 7, на 5, на 4, на 2. Ни даваме да гледат такива неща. Ако мислите, че на 2 или една някакви такива, детето може да пуска каквото, защото майка дава на малко да дете да пуска, но аз забранявам да гледат те неща малките деца. И просто после един няма да можете да спите, моля ви, не ме обвинявайте в мене, просто ще е малко крипи. Някога виждали ли сте куче да се разхожда само? В това видео ще разглеждаме Сега тук от начало предупреждавам пак, това видеоклип е много страшно. И имам предвид, че е много крипи. Аз съм го гледала с цялото, даже без да затварям очи. Наистина, не ви лъжа, но все пак да почваме да гледаме. Това наистина крипи. Хайде да почваме. Някога виждали ли сте куче да се разхожда само? В това видео ще разглеждаме куп странни и трудно обясними събития, които карат хората да си задават въпроси, без отговори. Внимание! Не можем да гарантираме за достоверността на видеята. Сами можете да прецените дали ще повярвате. Предизвикваме ви да го изгледате до края. Ужасяващо гледане. Номер 10. Разходка. Първото видео, което ще покажем, е доста сладко. На него се вижда как куче бива разхождано. Ако се вгледате по-добре, можем да видим, че нещото, което го води, е невидимо. Смятаме, че е възможно кучето да е вързано на много тънка жица, която не се вижда на камерата, но не можем да изключим и шанса да има нещо паранормално в цялата история. Номер 9. Не свиркай. Видеото, което ще ви покажем, е от двойка, която се осмелява да направи нещо, което никога не трябва да правиш. What the hell? Момчето се опитва да създаде контакт с Skinwalker, което само по себе си... Хора, това нещо, което сега да го доближа, това нещо не знам какво е, животно ли, чудовище ли, или малко да се оглеждам по-хубаво. Това там да не е лицето му, или това от... Това е лицето му, аз точно така, обаче много обратно, това му е тялото. Виждам за черните гащи. Това къде там, където се оглежда, е чудовището и тези ръце са на него. Точно така. И малко това е крипи. Когато влезаха в къщата, видяха само ръката. Добре, че не видях поне лицето. Защото аз чак да се страхувам, ама все пак вече не се страхувам, защото съм сигурна. Защото хора не се страхувам, познайте. Защото все пак те неща не съществуват и не са и крипи. Ама за вас може да са крипи, но за мен е крипи. Да се обажда номера не е страшно, но все пак, нали, вчера помните. Вчера нито не се видява косата, нито нищо, само черно.